Здравейте, малки и пораснали дечица! Днес реших да ви разкажа една приказка, която седна до мен в една сутрин, докато разговарях със слънцето. А нали знаете, че аз много обичам да си говоря със слънцето и точно такива вълшебни мигове приказките не много обичат да идват при мен. А тази точно седна до мен и ме помоли да я напиша и аз нямах друг избор, освен да го направя, а сега искам да я споделя с вас. Вярвам, че ще ви хареса и по някакъв начин ще ви замисли и ще ви помогне да усилите вашата светлина и топлина. Слушайте внимателно. Катето седеше и си мислеше. Ще види тя. Ще направя всичко, за да скрия усмивката от лицето и задълго, за да я заболи, както ме боли сега заради глупавите и шеги. Ще я засрамя пред всички. Очите й потъмняваха, а сърчицата й си беше свилна топка. Точно тогава се появи розовата фея. Онази, дето се появява тук-там, когато и където си иска. Като видя Катето в какъв сън е потънала, директно й каза: „И знаеш ли какво ще стане, като го направиш?“ „Какво?“ безразлично отговори момичето и изобщо не се впечатли, че говори с фея, толкова много отмъщението беше замъглило нейните възприятия. „Ами, когато я нараниш, в твоето светлинно тяло ще седне една толкова голяма дупка, по-голяма от тази, дето имаш сега от болката, която изпитваш, и ще се чувстваш много по-зле, макар че в началото ще изпиташ краткотрайно задоволство.“ „И какво ме бърка това?“ попита Катето. Какво? Като отвърнеш на болката с болка, твърде вероятно е тя да иска да те нарани отново. Ти ще отвориш нова дупка в нейното светлинно тяло, тя отново в твоето и така до безкрай, докато станете надупчени като сирене, разсмя се Катето, прекъсвайки феята. „И какъв е проблема?“ „Проблема е, че това няма да има край, а светлините ви тела ще изгубят своята цялост и тогава вече ще ви бъде трудно да изпитвате радост и обич, чиста наслада от самия живот. Ще блокирате потока на живителната сила от самия живот и ще ходите като пияни и замаяни през дните си.“ „Ау, не искам това.“ „Какво да направя тогава?“ „Как какво да направиш? Подари нещо.“ „Да й подаря! Ти наред ли си? Тя ме нарани.“ „Добре де, пробвай каквото ти казвам. Ако не ти стане по-добре, прави каквото си знаеш. Вземи това цвете, кажи, че много й благодариш, че те е наранила, защото така си открила силата в теб да умееш да прощаваш. Сега виждаш другата й страна, но също така помниш и хубавите й страни, защото имате толкова много хубави искрени моменти заедно. Ако тя наистина държи на теб и иска да бъдете приятелки, ще трябва да промени отношението си към теб и никога повече да не те наранява. Дай цветето и си тръгни. Ще видиш, че ще ти стане хубаво. Ще ти олекне.“ „Защото няма да имам дупки като на сирене“, разсмя се Катето. „И не само. Ще имаш много повече. Ти ще имаш светлина и сила. Толкова много, че направо ще полетиш.“ След тези думи феята изчезна внезапно. Катето грабна цветето и заподсвирка по пътечката. Сега в сърчицето й нямаше помен от нуждата за мъст. То пееше, а в него имаше не просто радост, а светеща благост. Много хубава приказка, нали? Надявам се, че точно тази приказка ви намира в много подходящ момент и ако сте пред някакво предизвикателство или трудна ситуация и не знаете как да постъпите, да знаете, че всяко решение, взето от сърцевината на доброто и светлината и любовта във вас, е много по-правилно от всичко останало. Желая ви прекрасна вечер или прекрасен ден и до много скоро! Обичкам ви!